И здравейте хора, аз се казвам Ничалко и днес ще играем на Roblox. Както и да е, нека да влизаме в играта. Само че аз слязох от играта без да искам. И на тази игра ще играем. Само малко ми зареди да е. Тъй, ще играем на тази игра. С някакви мечове, както и да е. Значи за единът ми трябва 50. Добре. Време да събирам с този. Спечелихме. Ето този меч, зеленият. И сега ни трябва да го победим още 2 пъти. Първи път. И втори път. Така. Яйца. Добре. Следващия му трябва 750. Ще го такова научу. И пак сме тук. 800, 900 нещо. Така, почваме да го бием. Натискай, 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 натискай. Така. Спечелихме го. Така. Вече си имаме този меч. Значи ще натисна аудио. Опа, не това аудио. Ще натисна това. И ще чакам. Тъй. Почти сме готови. Така, готови сме. Не са уже? Да, готови сме. Отваряме яйцето и това какво ще се падне. Рер. Супер. Добре. Това вече ни е сложено. Със следващия диско. Добре. Ще поизчакаме малко пък. И ще видим какво ще стане. И здравейте, пак сме тук. Да видим диско. С диско. Ще видите. Аз забравих да такова научил, ама както и да е. Ще се пробвам да го поведа по този начин. Вече те много силен, бе. Но аз обаче пак ще го убия. Имам този меч. Много е голям. Така, 59. Пивам. Отварям. Момент. 50. Каквито. Пак е нещо. Пак е комент, както и да е.
Добре, ще бъдем пускацец. Така ще трябва да го стокоме, да го оставим на очи. И направо да чакаме. И вече сме готови. Опи животното. Че да разкараме тази котка. Сложим това. Да махнем това. О, не. За кого махнем това комент? Той ще ми трябва. Добре. Следващият ми трябва 50 такива. То ние набързо ще ги направим. Ще изчакаме. Ето. Чакай да. Ето станахме 81 000. Но това за 50. Ние сега ще го прибием. Ето така. Спечелихме меч. И нека да видим. Така. Пълното яйце за колко? Много ефтино. Направо много ефтино. Реар. Колко ми се падна. Пингвин. Добре. Значи малко си разкарам кон. Това. Този сайк така. Така. Вече сме готови. Сега ще изчакаме докато за да можем да прибием този синят. То ние набързо и просто това ще го направим. Така. И вече сме готови. С 3 стъкла, 250 стъкла. Така, прибихме ги. Също го прибихме този. И този зеления го прибихме. Все време да прибием този само преди това. Чакайте да си отворим пак яйце за един къл. Комент. Добре. Така. Сега сваляме този. Слагаме тигърът. И ще изчакаме пак да бързо да ги направим те с повече от 500к. И да. И сега се връщаме. И хора пак сме тук. Правихме повече
600. Има 600 даде. Сега ще прибивам и този розовият. Защото малко и той тегъв. И го прибихме. Взехме този меч. Сега ще трябва да прибием този за 5 милиона. Накрая този 35. Но преди това... Чакайте да го прибием още един път. Така... Готово. Чакайте и през това време да отворим яйцето за 10-ко. И комент. Добре. И плюс това да се отваряме тези двете яйца. За едноко. Реар. О, супер! Епик, супер! Човек. Супер, 14% ми се падна. Разкарвам си ги. И си слагам тез. И ще трябва да чакаме докато стане 5 милиона. Повече от 5 милиона, да е. Сега се връщаме. Първо до тук ще спрем. Ако не е харесал, просто лайкнете това видео и стете камерата, за да ме търсите всеки ден. Ако искате втора част, коментирайте. Чао, чао!